two, one. Забравих да ви кажа, скъпи зрители, че аз съм Джонсон Иванов. Абонирайте се и гледайте каквито е теми. И времето свърши, дами и господа. Вау, доста парички имаме. Опа, извинявайте, че излязах от играта, но ще вляза от начало. Гледай какъв як Thunder Strike, човек, гледай. Има ли го в играта? Да бе, Dodge Thunder Strike. Има го, ще го покажа сега. Нали знаеш, че съм пуснал камерата и всичко, което се чува? Знае, ти показвам. Аз ти дадох това приложение. Да, бе. Това приложение, дето снимаме сега, мога да вземе много яко. Много макефи. Супер яко си. Този Дълг Маска, ето ми го дадам. Ето бе, гледай тук бе. Ето, так за 60 000. За 60 000 души. За 60 000, за 60 000 дете. Колата за 60 000. Чакай. Ето я. Черната кола. Ето ви. Оле, гледай това кола, това май нова кола. Гледай, брат, някакво трабанче и това чайка ме. Гледай, мастер, гледай, това е чайка ме. Това е някаква стара кола. О, ето е последната кола, гледайте, скъпи. Гледай, брат. Чакайте да се сменя джампите.
Светлана Джанчето. Смедник си цвета на джанчите, човек. Супер яко стана. Ще правя къща. Какво си писал там, мой човек? За какво си писал там? Чакай, почвам да врачам. Това ще бъде последния гейм на това. Този видеоклип ще бъде качен в YouTube. Vlog си YouTube на 3, 2, 1.